Здравейте на всички, аз съм Midstriker Семи, а това е Serious Sam. Нека да почнем нова игра. Нормал. Да, нека да е Здравейте, нормално. аз съм Бодилчо Проц. Как сте? В този клип ще ви покажем Serious Sam. Дано ви харесате, надявам се. И вижте, за тези разбирачите, моля ви, напишете някакви насрани и шибани коментари. Моля ви! От все сърце се моля. Точно това, което чухте да се спазва. Я гледай ти. Баскетболна топка. О, да. О, да. Тук има някаква тайна. Добре. Нека да си направя клипа. Добре, сега тук ще ви покажа тук тази тайна тук в пещерата. Тази тайна тук не е много, до някъде трудничка за забелязване. Надявам се, че това видео ще ви хареса. Ето сега, тук има по-голямо съндъче. Точно така. А сега да продължаваме с играта. Така, тук приятел ме попита откъде да си дръпне и той фрап, защото много време ми отне докато намеря откъде да си я дръпна, защото всички други версии, които опитах, не ставаха. В коментара може да ви дам линк към тази версия на Fraps, да се я изтеглите, да може и вие да качате клипове, а не само да се мъчите и да гледате. Спокойно. Все има някакъв начин. О, да. Идват. Така. Точно така. Тук ще щупя кашоните. Да. Не мога да повярвам, че все още записвам. Това е доста за мен. Защото другите ми клипове, които са ми на страницата, са на Roblox, но не са се получили много хубаво. Така че, след като кача това видео, коментирайте и слагайте каквито искате коментари, без тези, които са против, да слагат някакви странни коментари, както каза преди това коцката. Да имам предвид Бодилчо. Обърках, защото не трябва да показваме самоличността на играчите, защото знаете, винаги имате преследвачи. И тъпанари, да. Сега да вземем малкия динозавър. Там има кашони. Да ги щупим. Така. Там има войници, но ще ги изпусна. Може би се питате защо? Ами ето защо. Тук има една тайна. Супер таен пряк път беше намерен. Добре. Тези кашони, само да ги чупя. Ето тук. Някой ме преследва. Топка. Имам. Така, а сега да вземем супер якия динозавър. Вижте го. По-голям е. И така, да. На следващото ми клипче може би ще играя мултиплеер с един приятел. Може би ще е с Бодилчо, не знам, може би ще е с Асен Сираков. Вижте канала на Асен Сираков. Пишете в интернета на латински Асен Сираков и му вижте канала. Все още не е качвал никакви клипове, но споредно е готов, защото вече е направил някои клипове с Бодилчо. Най-вече. Да кажа на Майнкрафт. Можете да ги видите, когато си поискате. Сега тук да смачкаме тези войници.
ще бъде кратко, защото обещах на един приятел да си говоря с тях. Но спокойно. Ще има и други. Добре. Минах нивото. А сега... Това беше всичко от мен, приятели, всички ютубъри, които ме гледате в момента. Аз бях Мидстрайкър Семия, това е Сириус Сан 2. До скоро!